Раздвижи го напред-назад. Виж малък идея. Оп. Аз гледам тоците това правя, за това му давам газ. 60 ампера си ги фана, като му дадох леко да набере Нормално е, Ники, това са 6 мотора, бе. с 5 Твар, кила. да. О, Румба, той е 5 кила само рамата, батериите са още 3 кила. Да, и 5 кила твар. 5 кила товар, значи 5,5 рама. Още 3 кила батерии, 8,5 и още 5 кила. 13,5, 16, 14 кила. Еми сега е при 13 кила и половина 50 ампера са направил приказка. Но тук няма да имаме повече от 20 минути полет с това. С двете 16. Да. И сега това правим, сега го държим и гледаме. То в това време бързо ще падне, да знаеш. Те се нагряват вече с забравя. Защото напрежението не е паднало откакто го пуснах. Те се стоплят батериите, разбираш? Покарай го малко напред-назад. Чакай, аз няма какво да такова.